Аз искам да ме подсетим на един друг случай. Сега не мой личен приятел, ама да кажем познаник, и приятел е бившия хрватски посланник в България Мате Мештрович. Значи с Мате Мештрович се знам от тук, но предходно се знам по линията на хрватската и българската емиграция в Америка. Мате Мештрович ми разказва ситуация 1300 години на българската държава, големата прослава, поканен лично от Людмила Живкова, идва тук. И тогава при най-силния медии по това време, радиото, телевизията е силен. И тогава дава едно интервю, който трябва да се найде в архивите, златния архив на българското радио, по кой говори за 1300 години българска държава, по кой говори за македонците като българи, по кой говори за Самуил и Самуиловото царство како българско, говори за войните и не знам защо още. Той ми оказва това така бегло. От интервюто се всички доволни, излизат, пускат, това изгледа директно иде в ефир, излизат, ходят некъде на вечера, там където се седнат и почнат да звонят телефоните. Се разбира какво е станало. Югославският посланик в Скопие, в София, слуша интервюто. Обажда се Белград. Белград се обажда на Москва, Москва се обажда на Външно министерство. И почва. Людмила Живкова казва, утре, качва се на авиона, самолета и заминаваш се. Казва, заминах си, за да няма последици ни по мене, ни по българската държава, ни по... Тая спрега на българската политика с небългарските структури в държавата, извън държавата, тая е пагубна по българското дело в Македония. Как работи югословенското, македонското разузнаване срещу българите в Македония. Простият пример. Близка Манасия, свидетел, починатият доктор Григор Велев. Близка Манасия студира тук от героично семейство. Българско, от Штип. Тодор Манасиев, деец на Донар. Съпруга й. Тодор Манасиев, баща й. Дипломирал докторирал право в Женева, на Сорбона. Та следва тук филология. Одат на излет на викенд на Рилския манастир. Говорим за годините 60, 1960. 70-те години. 70-те години. Тя е в компания и с Григор Велев и други студенти. Тая дига тост за българския народ или България от Черно море до Орд. Приключва. Идват си дома. Агентът на българската държавна сигурност, който е задължен, пише бележка. Ситуацията е проверена. Аз говорим сега за документи. Това не е малко. Това може да биде роман, а не е романче. Това е трагичния, реален живот. Пише бележка. Бележката я вижда началника. Началника смета, че там това, което е казано, представува напад на атака на Югославия и че може да се толкува. Я дава на повисшия началник, той я изпраща до връзното. Третия екземпляр винаги иде в Москва, в КГБ. Московците гледат и казват какво става, изпращат Белград. Белград изпраща на Скопие, полицията иде в Скопие и го арестува баща й. Незината другарка и се обажда и казва, баща ти не е нещо добре със здравието, дойде. Тая идва, арестува я и нея.
Братија в Германија обаждаат му се да си дојдеш, арестуваат го на граница, зимат му автомобил и 15.000 германски марки, които ги носи, што ги спечелил там. Бащата седи в затвора 4-5 години, има диабет, не му даваат инсулин, режат му ногата и пускат го да си ходи дома за 3 месеци и да умре. Лиска Манасиева ја пускат од затвора след 3-4 години, таа е тука, мислам, Скопје, жива и здрава е, но никој да не прошол. Нејзиниот брат добива диабет, Преслав Манасиев, почина. За какво говориме ние? Големите успехи на македонското разузнавање или политика во развитието, во разбивањето на българските групировки в Македонија. Българија не помагала. И после тоа Коста ми се срди кога му говорим, че всички проблеми идват од вас. Има истина в таа работа. Казваш ли, добре сте што идват.